Здравейте на всички, аз съм Иван и добре дошли в моето ново видео. Днес, както сте прочели от заглавието на клипа, е време за последният епизод от сезона на, разбира се, от нашата кариера с Шефилд. Време е да разберем, ще отпаднем ли или няма да отпадаме. Тези 6 мача днес ще бъдат изиграни. И днес се решава, ние ще продължим ли да сме отбор от Тангирската висша лига и ви ще отидем в Чемпионшип. Мисля всички мачове да ги изиграем на хайлайти, за да може по-бързо просто да приключим. Но да ви, ще видим да вижте всички мачове на хайлайти всъщност. От нас се очаква да останем в английската висша лига. Не го ви направим, всичко, което сме постигнали през този сезон, ще е пълен провал. Ще е така на вятъра. Имаме доста адекватни мачове през този сезон. Имаме едно не чак толкова лошо представяне, поне от втората част на сезона. Първата беше трагична, сега напълно съм съгласен, допуснахме над 50 гола. Но просто след закупуването на Мануел Нойер, отбора се постабилизира. И нещата в момента изглеждат не чак толкова лоши. Сега Брайан Бемо! Навлиза много опасно Брайан Бемо! Не можем да го спрем! Себайос! И той не успява да спре футболиста на Брентфорд. О, това е доспа! Александър извърши доспа. И сега Брайан Бемо! Стреля Брайан Бемо! Не, това е... Ма той що е? Вкара и това е 1 на 0. Нойер хвана ъгъла, но не може да спаси. Фермин Лопес! Намира Винисио Солза. Солза загуби топката. Браво. Браво на Винисио Солза. Минута сега 47. Отново Вини Солза с топката. Търси Седър Хуерта и го намира. Хуерта! Бърз е много Седър Хуерта. Не успява обаче да преодове футболиста на Брентфорд. О, дуспа за нас! В 51-та минута. Шанс да изравним и да вземем поне точка от този матч. Кол Палмър ще изпълнява. В центъра на вратата. Стреля Кол Палмър и е точен! 1-1! Връщаме се в мача! И край! Тази дуспа, която успяхме да вкараме, ни носи поне една точка от този матч. Лутън Таун са загубили своя матч с Манчестър Сити. Това е много добра новина за нас. И ги настигаме. Една точка ни деви от Лутън Таун. Матч сега срещу Бърнли. Бърнли са къде? Те са точно на дъното. Ако можехме да искаме по-весен матч, нямаше да се сетим за друг. Това е най-весният ни матч, който можеше да ни се падне в момента. Трябва да победим Бърнли на всяка цена. Победа срещу тях може би ще ни гарантира оставането в английската висша лига. Да видим. Преди това нека сложим и Вие Жиро в стартовия състав. Жиро вече е свещ, така че може да играе. Начало на матча. И се Байос. Какво ще направи се Байос? Центриране. Хуерта с глава! Гол! В 53-та минута Сезар Хуерта открива резултата. Страхотна игра с глава от негова страна. И сега минута е 61-та. Възможност за състава на Бърнли. Да видим какво ще направят. Мануел. За Тресър. Много грубо нарушение там. Няма значение. Атаката продължава. Робърт. За Оливър Скип. Добра възможност сега. Ще има изстрел към вратата на Мануел Нойер. Засада. Мисля, че беше отсъдена. Не. Да, точно е. 74-та минута. Нова възможност за нас. Винисио Солза. Намира Фермин Лопес. Той търси се. Байос си го намира великолепно. След това пасът беше неточен, но няма значение. Победата на нас срещу Бърнли. Нека видим какво са направили Лутън Таун. Ако са се издънели, би трябвало да сме ги минали вече. Да сме ги минали вече. Точно така. Не, чакай, това е техния мач, още не изигран, бе. Не трябва да бързам. Издънели ви се, да. Взели са равенство и ги минахме по точки. От сега трябва да стискаме палци просто. Лутън Таун винаги да бърка. А ние да не бъркаме, а само да взимаме точки. Поне равенство, а да кажа, взимаме победи, но победите не са гарантирани. Особено сега срещу Нюкасъл. Срещу Нюкасъл не виждам какво може да направим толкова, но кой знае, да видим. Пускам хайлайтите и тук. А ако по някакъв магически начин успеем да победим и Нюкасъл, почти гарантирано оставаме, вижте ли. Да видим. И сега Палмар. Центриране. Ще вкара ви някой, не. Атаката продължава. Солза. За Хуерта. Шут на Хуерта не се получи. А, дуспа! 71-ва минута!
шанс за нас да отмъкнем победата. С кой да изпълняваме? Е въпроса. Разбира се, с Жиро. Трябва да вкара Жиро и го прави! 1-0 за Шефилд! Дали този гол ни подпечатва 3-те точки в този матч? За сега отговорът е не, за съжаление. 85-та минута. Филип Андерсън. Това е много опасно и това ще е доспай за Нюкасъл. Исак. Стреля Александър Исак и това е 1-1. И това вече е край на матч 1-1. Не можахме да вземем 3-те точки в този матч, но нищо, поне не е загуба. Равенството пак е окей и то срещу Нюкасъл. Матч сега срещу Nottingham Forest. Да видим какво се направи Лутън, най-вероятно са издъниви и поне се надявам да са. Следващата си изиграви матча. Оферта за Хамър от Нюкасъл. Склонен съм да я го дам, ама защо сега идва тази оферта, а не в началото на следващия сезон, например. След тая, матч срещу Nottingham Forest. Мариано Диас да го откупим, нямам парите. Нас имам 4 милиона. Бих искал да го откупя, но не мога. Доста от нашите футболисти са под наем, който е кофти. Следващият сезон ще му мислим обаче. Добре, Лутън Таун са издънили. Nottingham Forest, смятам, че сме повече от добри, за да, достатъчно добри на вид, за да ги бием. Смятам, че можем да ги победим. И трябва да ги победим. Да видим все пак какво ще направим. Трябва да вземем възможно най-много точки до края на сезона. А ако ще да завършим 17-ти, пак е окей. Нали няма да сме изпаднали. Да видим все пак. Начало на този матч. Сантос загуби топката в последствие и край на матча. 0-0. Поне взехме точка от този матч и още една чиста мрежа. Макар че чистите мрежи не са ни толкова важни в момента. На 16-та позиция сме. При условие, че Фулъм са си загубили матча. Да видим дали ще са го направили. Оферта за камера на Арчер. От Жирона, приемам. Продължаваме още малко напред с имовирането. Фулъм не са си изиграли матча. Това кой матч ще бъде? 37-я, нали? Да, за нас ще е 37-я матч. С Тотнам после не знам какво ще направим, ако трябва да съм честен. Но ето от този матч вземем и поне една точица. Автоматично можем да се пишем като отбор от английската висша лига и за следващия сезон. Това е гарантирано. Почти гарантирано, айде. Да видим все пак. Трябва да се борим срещу Евертън за победа, все пак. Макар че и на една точица ще съм доволен, ако трябва да съм до край точен, нали? До край искрен по-скоро. Да видим. Да ви ще успеем да се преборим за тази точка. Срещу Тотнам ние шансове нямаме, реални. И най-вероятно ще загубим, така че това ни е шанса. А този наш шанс ще пропадне доста бързо, Данжума открива резултата. И сега минута е 12-та. Сезар Хуерта. Търси Жиро и го намира. Жиро, не можа толкова да си уваря топката по най-добрия начин, но видя Жиро. И сега 37-ма минута. Шанс за Евертън. Данжума. Данжума подава за Дълкуре. Шут, и който е блокиран след това още ни изстрел. И той беше блокиран. Дани се Байос. Намира Жиро. Жиро загуби топката. Жиро. Да, дайте ни една заспена назад. 43-та минута. Данжума ще стреля ли? Подава. И Нойер лови. Шанс за контратака. Нойер. Намира Фермин Лопес. Той търси Седър Хуерта и го намира. Хуерта. Търси Жиро. Престара се с силата на това подаване. 63-та минута. Възможност за състава на Евертън. Оньянго. Деле Али. Макнил. Не лоша възможност за Евертън. Центриране! Изстрел с глава не точно. И сега Сезар Хуерта. Минутата е 70-та. Хуерта. Измъква се Сезар Хуерта по някакъв начин. Хуерта. Подаване. Не се справихме тук в тази ситуация. Изтървахме много добра възможност. Мамка му да еба. 71-ва минута. Данжума. Да ви няма да опита директен обстрел към вратата на Нойер. Най-вероятно не. Да, центрира.
Успяхме да се справим с това центриране, няма да ни оставят контратаката. На сметка на това обаче ни дават нова възможност. И сега Жиро търси Сезар Хуерта и го намира. Хуерта може ли бъде нашия герой? Хуерта, подаване, Жиро, един-един. Изравняваме резултата и край на матча, взимаме точка. Какво ще направи Лутън Таун сега ми е въпроса. Нека видим, къде се намираме? Намираме се на 16-та позиция. Камерън Арчер официално напуска отбора, ще играе за Жирона, добре. Прав му път. Камерън Арчер, така и вече не го използвахме. Густаво Хамър отива в Нюкасъл. Густаво Хамър исках да го продам още през януари. Но все пак, хубавото е, че най-после го направихме. И нека видим сега какво се е случило. Една точка и ние оставаме гарантирано. Просто това ни трябва, една точка. И то срещу Тотнам, човек. Много трудно. Даже невъзможно, бих казал, ще се случи нещо подобно. Но все пак, да видим. Време за последният ни мач за сезона. Домакини сме на Тотнам. Ако успеем да вземем поне точица от този мач, ще е успех за нас, разбира се, но да видим. Начало на този мач. Една точка и си гарантираме оставането в английската висша лига. Нищо повече не ни трябва. Даже без тази една точка мисля, че сме си го гарантирани, но не съм сигурен. Себайос. Жиро. Търси Седър Хуерта и го намира. Хуерта. Срещу Дейвис. Не успя да го преодолее. И сега това ще бъде дуспа за Тотнам. Хюн Мин Сон ще изпълнява. Сон срещу Нойер. Ще вкара ли... Стревя Хюн Мин Сон и това е гол. 1-0 за Тотнам. Сега 35-та минута. Винисио Солза. Опитва подаване за Жиро и успя да премине тази топка. Играта насича. Паса премина, но не се ориентирахме толкова бързо в последствие заради тъпия лак. И сега, нова възможност за Тотнам. Пьер Емил Хойберг. Какво ще направи той? Тръгна да се надиграва и загуби топката. Сега шанс за нас. 70-та минута, пряк свободен удар. Доста е да вече, за да опитаме директен обстрел. По-скоро може да опитаме заучено положение. Пас там. Шут! И гол! 1-1! В 70-та минута изравняваме резултата. Мариано Диас е точен. И сега 78-та минута. Виждам, че сме останали с човек по-малко, горе в дясно. Но нищо. Родриго Бентанкур. За Кулусевски. Кулусевски! Какво ще направи той? Трябва да го спрем на всяка цена. Педро Поро. Пак Деян Кулусевски. Не им позволихме да атакуват и сега Седър Хуерта. Ще успее да се измъкне. Към този момент поне го прави. Хуерта. Много е бърз Седър Хуерта. И навиза много опасно. Не можа да подаде обаче на време. 84-та минута. Ще бъде ли сложена точка на този спор? Хюн Мин Сон. Има ли гол сега за Тотнам? Всичко приключва. Марго Ехи не им позволява обаче да стигна до изстрел дори. И край на този матч. Точка за нас срещу Тотнам и това значи едно. Оставаме в английската висша лига. Целта на сезона ни е успешна. Останахме в висшата лига. Завършихме на 16-та позиция. 89 допуснати попадения. И въпреки това не сме отпаднали. Не мога да повярвам наистина. Успяхме с този отбор да се задържим в английската висша лига. 6 победи и 13 равенства, и разбира се 19 загуби през този сезон. Лутън Таун са победили Фулъм в последния кръг, което автоматично значи, че Фулъм отпада. Фулъм са на 18-та позиция. Жалко за тях, но нас това въобще не ни вълнува. Та-да, добър сезон за нас определено. Целта ни е успешна. Целта ни е изпълнена по-скоро, не успешна. Успяхме да достигнем до оставане в английската висша лига. Ние не се и надявахме на повече. Искам да видя кой е станал победител в останалите турнири. Аякс също аз съм бил в финал за конференс линк интересно. Добре. Нека видим кой е нашият голмайстор за този сезон. Най-вероятно е Жиро. Не! Мариано Диас и Жиро. 18 гола. И от двамата. Мариано Диас е при нас само под найем. Така че следващия сезон той ще напусне нашия отбор и се завръща в Севиля. Жиро.
На 37 години вкара 18 гола за нас и 7 асистенти и Кол Палмър 3 гола за него. За съжаление и той е при нас само под найем. Нека видим колко пари имаме в момента. Само 4 милиона, аз няма да мога да го откупя веднага, май. Да видим, мога ли? Не мога, жалко. Добре. Кой е покачил най-много оверал от младоците, нека видим. От тези под найем този е качил 3 оверал. Фермино Лопес се представи великолепно през този сезон, наистина. Да, статистиката му е само гол и 2 асистенции, обаче цялостното му представяне на терена беше отлично. И е качил 6 оверал през този сезон. Дони Ван де Бек с 2 оверал нагоре. Горе-долу окей се представяше за нас. Горе-долу. Сиви Мане е качил 2 оверал. Нил е качил 2. Този е качил 2. Добре. Като цяло добър сезон за нас. Определено може да кажем добър сезон. Останахме в висшата лига. Не искахме повече. Това искахме да ви да останем в английската висша лига. И успяхме да постигнем своята цел. Та да, пичове, благодаря ви за гледането. Благодаря ви, че бяхте с мен през този сезон 1 от кариерата ни с Шефилд. Следващият епизод ще бъде вече в сезон номер 2, разбира се. И да, ще се видим следващия път. Чао!